Тир, благодаря ти. А сега е време за среща с поредния неповторим герой на Краси Боев. Днес Краси ще ни срещне с Иван, който в живота си е бил селски даскал, след това кмет, а сега е свещеник в монтанското село Превала. Не се съмнявайте, че ще чуете интересни истории от човек с толкова опит зад гърба си. Така че гледайте. Здравейте. Как сте? Благодаря, добре. Много хубава църква си имате. Хубаво време, хубава църква, хубаво село. Тук всичко е хубаво. А вие в същото време, отче, сте един от най-интересните хора в това хубаво село. Не знам, обикновен човек съм. Обикновен човек, сигурен ли сте? Да. Да ви представя хората да преценят. Еми. Ако искате. Нямам нужда от реклама, но щом е така. Уважаеми зрители, представям ви отец Иван Вълчаров, който сега е свещеник. Но преди това е бил... Какво сте бил преди това, че? Кмет. Така. Дата. Така. А още по-преди това? Учител, даскал. Тоест, вие сте изпълнявал трите най-важни длъжности в едно село. Учител, свещеник и кмет. Нали така? Еми така се стежкоха обстоятелствата в моя живот и... Само лекар не сте бил тук. Не съм. Нямам дарби за лозби. Не искам да бъда лекар. Как се стекоха така обстоятелствата във вашия живот? Потомствен учител. Завърших начална педагогика и бях 25 години учител. Жена ми също е учителка, но винаги съм имал влечение към духовното и към вярата. Църквата, в която не беше служено доста дълги години. Олтарния камък е поставен 856 година, 857 е издигната църквата, изографисана от майстор Лука Радул от Самоков. Това са автентичните икони, които той изрисувал. Преди да стана свещеник, записах да уча семинарията в София от чисто любопитство, за да нямам оправдание за незнание като вярващ човек. Тогава бях директор, пропуснах една от длъжностите ми, директор на дирекция социално подпомагане в Чипровци и Дамяново. От директор на дирекция социално подпомагане отидохте да учите... Семинарията, да, отидох да уча. Когато попитаха лека му пръст по догматика преподавателя Дарина Алексиев, кой от вас смята да стана свещеник? Все едно някой ми вдигна ръката. Отче, ако искате да се разходим из селото, ние може би не казахме кое е това село. Къде това е село Превала, Монтанска област, община Чипровци. Когато станах първия мандат кмет, бяхме 580 човека. Сега намаляха, в момента са 320 по списък, от които 120 в чужбина, така че не ни подминава демографския срив. Добре, отче, вие от 2 години сте свещеник. Да, така. А да. Колко години бяхте кмет? 4 години заместник кмет на общината и 8 години кмет на Превала. Тая пейка е на 8 години. Ваше дело? И това е на 8 години. Моето. Да, да. То си... Общо дело с работниците, да, по времената заетост. А вие бяхте и кмет и... Да, а вие... и съхновен съм от дърводелските професии. Ага. И много обичам да гриша на талаш. Ага, да. На сърготин. Говорихме сега за тези 2 години, в които вие сте отец Иван. Върнахме си, когато сте бил кмета, Иван.
Дайте се върнем най-в началото, когато бяхте Даскал Иван. Даскал Иван започнах 85-та година по разпределение в село Мадан. И оттам отидох в... видях, че се изложих се пред съпругата и отидох в Ловеч. И в нейното село Врабево, което е голямо. Бях там една година учител, ама не можах да пусна корен и се прибрахме уж за малко. Но като дойдох на превалска територия и тя дойде с вече първата дъщеря се беше родила и казах, няма мърдане вече, тук пускаш корен и така. И вече 38 години е така. А защо станахте учител? Баща ми беше учител, майка ми учителка, на жена ми баща и беше учител, даже началник на инспектората в Ловеч. И много интересно, той искаше да ме направи градски даскал, аз стоидох на село. Харесвах професията и заниманието с деца. А училището ми беше 6-то точно до църквата. И може би тогава бях единственият даскал, който водеше учениците на църква. Така и не се въведе предмета вероучение и религия. А от моята майка, знам от баба ми, че са учили, тогава е било закон Божий, тя така го казваше. Започват училище с молитвата, свършват и то в гражданско училище. Защо да го правят децата? Защото изпадат в състояние на аномия, нямат ценностна система. И едно от спасенията за тази изкривена ценностна система е сериозно да се въведе обучение по религия и то православна религия. Свършили ли сте си добре работата сега, като се върнете назад в годините? Тези 25 години... Имал съм и пропуски, имал съм и грехове, няма безгрешен човек. Имало е периоди в моя живот, като, както казват в нашия край, бие се като вода у мътни брегове. Докато видиш, че пътя е един и... Няма нищо по-хубаво от това да служиш на Бога и оттам на хора. Как от учител станахте кмет? Навиха ме приятели. Винаги съм залитал по партии, по демокрации, по такива неща. Всеки от всеки минал в този период с лепешката, защото, за съжаление, строя, в който мина част от съзнателния ми живот, е нанесъл на църквата и на религията повече вреда, отколкото турското робство. И така ентусиазиран пак да направя нещо. Два мандата, въпреки че много не се подчинявах или не намирах нужното разбиране от общинските кметове. Защото селският кмет и до ден днешен борба е за една заплата и ти си един фигурант. Тогава, отец Иван, имаш ли ги тези практики, които ги видяхме на местните избори? Ако нещо да допишеме преференция за Баче Цено, ако на някой не му достига някой друг глас, да се драсне там, нали, да помогнем на нашите хора? Въпреки че откакто 2 години станах свещеник, основната ми цел е смирението и съм го постигнал според жена ми, според приятели, които ме познават отблизко, но що се касае до избори, не знам как да се изразя. Предлагали са ми много пари да купя цялото село за определена сума, за определена политическа сила. И след това, след 4 години да имам по настоящ адрес 120 човека от тая политическа сила. Дават ви пари да купите цялото село? Колко струваше тогава? 14 000 лева ми дава. И сега като се сещам, настръхвам и отказах, ама някои хора не отказаха, ама що да говорим за тия работи, дай да говорим за Бога и за църквата. Кога сте се чувствал най-щастлив, отче, във вашия живот? Като учител, като кмет? Най-съм бил щастлив, когато ми се родиха децата. След това, когато ми се родиха внуците. А най-щастлив в професионален план, когато ме ръкоположиха за дякон в Чупренската църква на 19 декември 20-та година. Тогава изпитваш Божието докосване и Божия благодат и всичко ти е стои, но трябва да си вярваш, за да го разбереш. Сте бил най-полезен? Знаете ли, като кмет съм чистил комините на бабичките зимно време. Зимата, като бях кмет, в тая махала, който минава, има ли самотно живееш, първо, значи, пуши ли комина, събуял ли се. Ако не идва, качвам се, гюлето, отпушвам комина, кърпял съм покриви и не се срамувам да го правя. И сега не се срамувам, сега да имам време. А кога хората най-много ви обичаха? И сега ме обича сигурно. И сега ми се радват като свещеник. Много се развълнувах, когато станах свещеник и ми целуваха ръка. Мой
лели, по-възрастни от мене, баби, дето ме познават от дете, от предишните ми професии, като отче благослови да ти целу на ръка. И това е нещо, което и сега ме кара да настръхваш. В друга професия не можеш да го изпиташ. А успяхте ли да се преборите с суетата? Няколко пъти ми казахте, че не сте суетен. Суетата е голям грях. А, вие сте имал, нали? Защото сте бил и директор, и кмет, и учител. Той в една от най-хубавите части от Библията е Притчи Соломонови. И там е казано за суетата. И суетата е суета. И един от най-големите грехове е суетата, но също е казано, че има време за любов, има време за омраза, има време за война, има време за мир. И сега сме във война. Такова е времето библейско, предсказано, написано. Там е цялата истина на живота. Но по-добре да живееш в душевен мир, а този душевен мир е когато живееш без суета и си отдаден на Бога и на семейство, естествено, но първо на това, че първопричината за всичко е Бог, и то нещата ти се нареждат. Има ли следващо превъплъщение, което ви очаква? Аз в суетен план нямам повече накъде да вървя. Както се шегуваш един ваш колега, ти си ударил големия шлем. Ма това въобще не ме блазни. Аз искам дълго време да мога да служа. И църквата да ми е пълна. И искам тая благодат, която я измолвам в службите, да е върху цялото село. И да си намеря певци в църквата. Да дойде някой да се засели в моето село, защото много си купуват къщи. Но литургия се прави с певец. И да намеря някой въцърковен човек, който да ми пее и да си правя службите в превал. Да има литургия, събота, неделя, празник, навсякъде.